Здравейте, приятели! Аз съм Перфораева и това е моето първо YouTube видео. От много време мислех да почна да качвам в YouTube, но някак си ми беше срам и просто си казах, колко ще ме е срам? Един път ще ме е срам и толкова. Накратко ще правим ето тази визия. Надявам се да ви харесва. Това ми е everyday училищната визия. Всеки ден си правя един и същ крем. След като изгледате, надявам се да изгледате цялото видео, може да напишете в коментарите какво мислите, може да ми задавате въпроси, може да след време може да направим Q&A. И нека да започваме. Надявам се да ви хареса. Така, първото нещо, което правя е просто да си махна косата от лицето, за да не ми пречи. Така, ще го кажа всеки един продукт, който ще използвам днес върху лицето си. Винаги започвам с веждите, като използвам ето този Brow Limiting Gel на ELF, като ги разресвам срещу посоката, в която растат, за да се захванат още по-добре. След това използвам ето тази четка на Catrice. Много е добра, между другото. Така, веждите ми са готови. Пак може да видите, че не са еднакви, но няма нищо. Всяка вечер си слагам от този серум на Evelyn и го използвам също като праймер за микли. Вече преминаваме към истинската кожа. Използвам ето този Peptide Skin Booster серум на CosRX. Беше ми изпратена като PR пратка. Наистина много ми харесва. Имах и това moisturizer, кремчето, хидратиращия крем. Много ми свържи, наистина много ги харесва и мисля пак да си взема. Но сега ще ви покажа какво всъщност си взех. Не сте готови да видите това. Беше на промоция. 5 евро за това. Нищо му няма. Беше неотворено, беше... И направо си го взех и гледайте само. Бетон. Бетон. Така, след като си сложа хидратиращия крем, обикновено винаги минавам с гуаша. Само по този начин, само за да ми се махне този дабл чин. Наистина го мразя, но... Не бе, всъщност не ми е толкова зле. Но да, може и по-добре. Така, след това използвам ето тази слънцезащита на Хару. Направо кара кожата ми да лъщи и наистина. Така, тъй като вече лицето ми е готово, ще си направя и миглете с ето тази спирала. Така, гледаме надолу и айде. Но да, накратко това са ми миглите. Не знам дали ви харесват. Мисля, че не са толкова зле, не са толкова къси, но не са и толкова дълги. Средна работа. Аз обикновено не си слагам праймари, но се оказа, че имам нуждата, защото не знам вече, но не ми харесва базата, нали, фондите на как ми стои на лицето, така, стейно пачи. И затова вече почнах да си слагам ето този праймер на ELF Hydrating Face Primer. Той е такъв матиращ, но не се слагам толкова много. Така, сега слушайте какво правим. Просто на 4 места по една капка ми стига. Сега минаваме към фондютена, който е на Bell London. Това е декоративно козметика, наистина много ми харесва. Просто фондютена е брутален. Минавам с пръсти много набързо, но след това ще минем и с гъба. До някъде вече сме готови. Ще използвам тази гъбичка на Real Techniques. Дадох 8 евро за това. Оставям си челото обикновено така, тъй като заради веждите ми просто използвам ето тази страна, да ми стане по-лесно докато си оформям и веждите в същото време. Ето, перфектно. Така, тъй като вече сме готови, ще използвам ето този коректор на Maybelline Fit Me. Не е толкова вау покривен, ама нали става, не е толкова зле. Просто слагам коректора само на ето тези места и то много малко. Така, това е контур стика на ELF пак Halo Glow. Да, много обичам ELF, между другото. NYX, ELF, да, NYX и ELF са ми любимите. Не, и Kiko. NYX, ELF и Kiko. Шефскес. Така, слагам се само на ето тези места, за да направим тази илюзия, че сме скини. Но да. И малко ето тук. Понякога дори забравям да си ги бледна тук. И по носа. Изморителната част. И това е блендинга. Не знам, много мразя. Просто това ми отнема супер много време. Така. Стана перфектно. Довършвам си носа и оставам останалите и веднага се връщам. Така, това ни е базата, която вече ще си довършим. Вече минавам към по-прахообразните продукти. Сега започвам с ето тази пудра на L'Oreal.
е малко щупена. Използвам я точно на места, където имам белези. Например, ето тук. Да не ми личи толкова много. Като пудра цялостна използвам ето тази банана пудра на Revolution. Ето тази. Не знам как го правят хората, но аз просто се опитвам да го запечатам, нали, грема, колкото е възможно толкова. Така, минавам към последните штрихи, нали. Използвам този контур палет на Kiko, който е с такива 3 цвята, по-тъмен, по-светъл и хайлайтер. Сега любимото ми нещо правим. Контур на носа. Така си го правя, че да изглежда, че не мога да дишам. Ей, това искам. Това е моята цел. И се опитвам по ето този начин, нали, да вкарам контура да е част от веждата. Буквално това ти улеснява живота наистина. Да използваш контура за палитра на очите. Бетон. Сложа и малко хайлайтер на носа. И ето, носа и очите едновременно сме готови. Имам 2 бронзера. Този е на MAC, който ми беше подарък. И ето този на NYX. Сега мисля да използвам ето този на NYX, защото е по-матов. Може да чувате лъчено песни от вас, защото сега съм така на Bad Bunny ерата ми. И сега преминаваме към блъш. Имам само един единствен блъш, който е на Kiko пак. Ето този цвят. Много обичам да слагам блъш, между другото. Мисля, че е бомба. Ай, на носа, да не забравим носа. Ще използваме щупената ми палитра. Ето този цвят. Този, който е по-розовеникъв. Вижте колко хубаво стана просто. Ето. Сме готови. Започнах да правя нещо, нали, отскоро. Това е просто да си сложа малко хайлайтер. Виждате ли ме? Виждате ме. Това не е малко, ама... Да. Окей. За да завърша, мисля да използвам този липлайнер на Kiko, който ми остана малко, но е 34-ти цвят. Сега ви показвам как се чертая устните. Един път така. После... Оха. Бетон. О, е. О, чакайте, че объркахме. И завършваме всичко с ето това червило на Golden Rose, цвят 01 мат, който е един невероятен нуд цвят. Разберете, невероятен нуд цвят. Гледайте. Невероятен е. Така, махаме си всичко. Това е завършения вид. Както виждате, невероятен е. Аз наистина така си ходя на училище, просто обожавам. Винаги всяка сутрин се прави един сърч крем. Така, приятели, благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало. Това ми беше първото видео в YouTube. Благодаря, че гледахте. Ще се видим пак.